Здравейте, казвам се Светослав Николаев и в това видео искам да ви покажа как печеля от стейкинг на една монета. Монетата се казва Gate, съкратено GT. В момента цената на монетата е $22. Ето може да видите какъв ръст прави самата монета. Като цяло е само нагоре. В началото на януари 24 година монетата е била около $4. Ето сега вижте, в момента пика е $25 е пика, почти 25, в момента е $22. Така, монетата е на борсата Gate.io. Gate.io е борса от 7 години работи. Не е някоя от малките борси, така да се каже, една от сравнително големите. Ето може да видите обема на търговия за 24 часа. 12 милиарда са минали в търговия. 21 милиона нови юзери има. И USDT, значи долара USDT, което е, знаете, свързано с долара, 13,96% е апарато на година. Така, сега да отворя моя акаунт да ви покажа. Spot View. Ще оставя реферален линк за борсата в описанието на клипа, ако решите да си направите регистрация и да се регистрирате. Имам някаква... Какви са тия спот? Trade, не. Simple Earn. Мисля, че тук ще мога да видим монетите. Тук изкарах някакви други монети, не ги знам какви са даже. Yes. Така. Simple Earn. Found Overview. Ето. Сега ще ми покаже точно какви монети колко имам. $223, да, не е много. Също забравих да отбележа, че борсата има карта физическа. Има физическа карта, на която малко по-различно от другите борси. На тази карта трябва да добавите пари и така може да теглите от банкомата или да си харчите с карта. Картата не поддържа Apple Pay Wallet, както и Google Pay. Тя е само физическа карта може да използвате. Аз лично не я използвам много. Когато ми се наложи да тегля по-голяма сума, само тогава я използвам. Ето ги моите токени. Стейкинга е 7,6% на година. Но винаги като имам някакви пари тук в USDT примерно, те ми влизат бонуси от реферали или от някоя монета, там нещо ако продам. И тези пари си ги конвертирам в GT токена и си ги добавям тук. И така ми се увеличават постоянно монетите. Ето $188, значи 82% имам ръст. Ето тук даже би трябвало да пише колко процента съм спечелил последно. $10 имам горница. Като цяло тук не е толкова като стейкинга, наистина е малък. Той дори е по-малък от USDT. USDT е 13,96% стейкинга. Говорим за стейкинг, който не се заключва. Този стейкинг наистина не се заключва. Това е стейкинг, който когато решите да отключите монетата, веднага се я отключвате. Няма някакво заключване за период. GT2 стейкинг. Аз съм на този стейкинг, ето той има и само GT стейкинг. Не знам, не мога да ви кажа точно каква е разликата, но като цяло е много добре, защото печели много от цената на самата монета. Сега ще ви покажа и графиката. Според моята графика, може да видите кога е започнала да се дига цената. Още на 10 ноември, когато е била $8,
Това е на дневна графика, гледаме, всеки кендъл е един ден. От тогава е започнала да тръгва нагоре, тук имаме сигнал. Имаме сигнал за сел, т.е. може би ще падне малко или ще мине на едно място ще седи. Може би няма да падне много и пак ще продължи нагоре. В момента, защото пазара пада, но тази монета съм забелял, дори пазара като пада, тя си държи много добра цена. И постоянно и се покачва цената. За продължително холдване, ако решите да холдвате някакви монети, препоръчвам ви да холдвате монетите на борсите наистина. На Binance, BNB Coin, на Gate.io, GT Coin, на Bybit, не знам как се казваше монетата, там не съм я холдвал. Но наистина монетите на борсите, те самите борси се стремят да покачват цената на своите монети. И друго има, че професионалните трейдери, които използват борсата, за да плащат по-малко такси за всеки трейд, те търгуват с GT Coin, не търгуват с някакви други монети. Затова ви препоръчвам наистина, ако решите да холдвате, да стейквате, това е монетата. И борсата е много стабилна, не е някоя борса от днес за утре, която днес ще има, утре ще няма. 7 години са достатъчен период да се докаже на криптопазара. Благодаря, че останахте с мен до края. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!